Господи. Какво става, животни? Аз съм Йова на Йо. Хоу, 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 хоу. Но първото, което трябва да направим, тъй като днес е Коледа и се надявам да обработя клипа и да го кача точно на Коледа. Ще играем на Jesus Games. Аз не съм човек, който е добре. Run, Jesus, run! A.K.A. The 10 Second Gospel. Тръгваме ли? Мишката ми не се чувства добре. Така. Много е шумно. Не разбирам какво се случва. Защо се толкова бързо? Скачи, Исусе, скачи! И без това ме опънаха пак на... Това ли беше? Уау! Добре. Другата игра, която съм отворила е... да, видях тази. Santa's Christmas Tricks. Help Santa kiss Miss Claus on the cheek for some good luck without being caught. Хайде Christmas fucking Santa. Стига, искам да игра на Santa Christmas Tricks. Защо не ми се показва флешплеер? Много мразя такива игри, които само флешплеер иска да enable. Click here to install or enable. Baby Lizzy Santa Claus. Elsa helps Santa. Christmas Elsa and Ken Kiss. И сега пак ще иска enable флешплеер, защото... лошо направени стари игри от 2005-та, 2006-та година. Това са игрите. Даже в игрите от 2009-та или там, която година играта, слагат реклами. Добре. Hello. Добре, нека ще... Сега бихме ли могли да играем на играта? Можем ли да си позволим да пуснем играта без нито една реклама? Girlsplay.com изгледа е фан. О, да! Level 1. Какво? Това ли е играта? Толкова сексуал. Направо. Капанар, малък, гнусен тъп. You did it, Santa! Това ли? За това ли изхъбих 14 минути? Не играем в риф, не мога да разбера Коледа. Няма как. Please stop running. Какво? Селена с Day Тръж. Че няма да ги раздява Коледа. Той е Коледа. Bliss to the bones. Това беше всичко за днес, животни. Буквално нищо не направих. Значи, това беше много фейл. Аз очаквах да намеря най-готините Jesus Games, без никакъв офенс. Също, защото и аз съм вярваща. Просто си казах, нека игра на Jesus Games. Но да, играхме на 2-3 игри.
Ще направя отделен клип, защото в този клип не смятам да слагам някакви deep shit, защото това е Санта Клаус is kissing Miss Claus without the DLC them because it's not appropriate. Ще направя отделен клип. Някъде, за това защо спрях да снимам почти. И да, това беше всичко за днес животни. Ако сте нови за канала, може да се абонирате веднага. Ако искате да правя още такива мои видеа, можете да ме последвате в Instagram, който ще ми бъде долу в описанието, защото той е инстаграмът, в който един вид се свързвам с феновете, тъй като аз не ползвам Facebook и реално само Instagram е един вид най-лесно достъпно и най-лесно стигам до феновете. Те най-лесно стигат дори до мен. Пускам често въпроси, по които подбирам това какъв клип да снимам, тъй че ако сте отдавна в канала и не го знаехте това нещо, сега ви казвам, долу ще ми е инстаграма, последвайте ме там. Има интересни неща. Важни са ми сторитата в Инстаграм. Не ми гледайте простотиите, които качвам принципно. И ако сте нови за канала, също може да го направите, ако искате. И както винаги казвам, пак ще си изкривя очилата. Аз съм сигурна. До следващото видео!